жителите на малката италианска община Челле ди Булгария определят себе си като потомци на прабългарите. Тук хората още пазят спомена за далечните си предци, които преди повече от 14 века се установяват в тази част на Ботуша, предвождани от хана Оцек. Местните го наричат българският княз. Неговата бронзова статуя е поставена на пиедестал в центъра на Челле ди Булгария, а общината поддържа активни връзки с България. Една от първите стъпки в тази насока бе побратимяването с втората българска столица Велики Преслав през 2016 година. Разговаряме с Джино Марота, кмет на Челле ди Булгария. Сендирчи дисцендент ди Оцек Усещането, че сме потомци на Оцек, за нас е много важно, въпреки че на някой може да се стори прекалено. Ако погледнем назад годините, първият ни институционален контакт с България започна през 1989 година след една визита на тогавашния български посланник. Години по-късно, след едно посещение на неговия син, посланник Райков, между нас се установиха взаимоотношения на институционално ниво. Заедно осъществихме побратимяването ни с втората българска столица Велики Преслав. След 7 юни 2016 година, с обособяването на един чудесен парк в центъра на Челле ди Булгария и с откриването на статуята на княз Оцек, подарък от България, това сътрудничество се задълбочи. От тогава, на всеки 7 юни, ние заедно празнуваме годишнината от побратимяването ни. България, ние, Лина, има барабан. Това е Винченцо Миранда. Той е ученик в Челле ди Булгария и заедно със своите съученици изучава български език като избираем предмет в училище. Има на небе уана. Борю бие барабан. Бам, бам, бам. Аз съм Доменико Капуто. България, ние. Лина има барабан. Però deve essere onesto, la grossa difficoltà che noi incontriamo. Да ви призная, сблъскваме се с сериозна езикова бариера, защото за нас е малко трудно да усвоим български език. Миналата година участвахме с проект пред Министерството на културата в България, в резултат на което в нашите начални и средни училища вече се преподава официално български език. Много се надяваме, че този образователен проект ще продължи и до година с финансовата подкрепа на Министерството на културата на България. Колко деца учат? Нашият проект е за 100 деца. Преподава им една българка, която живее тук. Тя е изключителна личност. Единственият проблем е, че покрай неприятната пандемия с коронавирус, която ни върхлетя през последната година, обучението се провежда дистанционно и липсва прекият контакт, необходим за придобиване на езикови умения. През 2017 група колездачи потегля от Челле ди Булгария към България и по-точно към Велики Преслав. Те носят послание за мир и приятелство между двете побратимени общини с общи предци. Какво ни обединява покрай нашите далечни корени? Какво хората от Челле ди Булгария са съхранили от предците си? Не само като памет, но и като символи, или да речем кухнята. Въобще, какво е общото между нас? Имаме общи неща, включително и по отношение на кухнята. Когато отидохме в Велики Преслав, бяхме впечатлени от сходствата в готвенето и гостоприемството. Веднага се почувствахме у дома. Ci sembrava che eravamo a casa, ma anche la parte, come dire, squisitamente geografica. Или да вземем географското разположение. Докато се движихме от София до Велики Преслав, видяхме същите природни картини, каквито имаме ние в Челле ди Булгария. Теренът ви е подобен на нашия. Гледките ви напомнят на нашите малки селца около Монте ди Булгария. Ние ви възприемаме като наши съграждани, като хора с общ произход. Non lontano da noi. Недалеч от нас, в района на Чиленто, се намира градчето Сан Анджело Фасанелло. И там има уникален барелев, известен като скалния войн Антече. Според историците, той е подобен на вашия мадърски конник и е дело на една и съща цивилизация. Единствената разлика е, че вашият воин е яхнал кон, а нашият е изправен на крака. Да си поговорим за туризма. Посещават ли ви българи, за да разгледат Челле ди Булгария?
come turisti per vedere celle di Bulgaria? Sì, adesso si sta sviluppando una Да, continua, в момента наблюдаваме постоянен приток на хора, приятели от България. И много странно, откакто се побратимихме, нещата се променят. Ние сме близо до Палинуро и Марина ди Камерото. Там има природни забележителности със световно значение. Същевременно сме разположени далеч от популярните туристически морски зони. Но откакто пристигнаха българите, общината ни се радва на повишен туристически интерес. През последните 3 години базата ни за настаняване се увеличи с 150 нови легла, а за една малка община от 2000 жители това не е никак зле. В момента възстановяваме старата част на града. През юни, когато е празника на Алцек, посрещаме най-много туристи от България. През останалото време ни посещават постоянно пребиваващи българи от цяла Италия. Те идват, за да разгледат паметника и да се запознаят с нашата история. Сега започваме подготовката за празника на 7 юни. И много се надяваме коронавирусът да отшуми, за да се съберем отново заедно с нашите български приятели край статуята на Алцек и да отдадем почит на нашите общи предци.